Здравейте, аз съм Кирил Скалата и вие гледате предаването Фитнес Мания. Днес е неделя и вие сте с нашето по-голямо телевизионно шоу, където има много различни неща, ако сте се отекчили от... Нека не забравяме, че Фитнес Мания е вече едно интернационално предаване. Още преди 2-3 години, когато не бяхме помислили, че ще влезем в Европейския съюз, ние канехме много гости, които бяха чужденци. Единият от чехите, който беше в нашето предаване, отново е тук. Ще имате възможност да се учите направо от световните шампиони и професионалисти. Гледайте го. Здравейте, фитнес маняци, аз съм Любо Лежанката, Митю Крика и това е един голям човек, който ни гостува наскоро в Фитнес Мания предаването. Той в момента пак е в България, Иржи Маришка, но вече не е сам, а и с... Наследник. Как се казва? С Мартин. Мартин. Как се казваш, извинявай? Да, Мартин, каза Мартин. Разкажи ни какво става през една година, която не сме били заедно. Ай, настазание на силов трибой на Чешска република. Участвам съм на състезание по силов трибой в Чешската република. Втори място. Бях на второ место, на в категорията на 125 кг плюс. На клек 360. В клек 360. Бенчпрес. На бенчпрес 250 кг. Мъртвита 320. А на мъртва тяга 320. На световно смяташ да участваш. В твоята страна смяташ да участваш на републиканско. Які маєш плани в стронгмену? Хочеш з учасниць ніякі міжнародні, а не був в твоїм землі, треба, щоб би си з учаснив на републіку? Затім на Чеська република буду скушати, а можна після. За сега съм се сосредоточил само в Чехія. Тоді було зранення. Имах малко контузия, така че за сега само в Чехия съм се състезавал и ще се състезавам. Гледал съм, че повечето големи състезатели по силов трибой, по вдигане от лек, когато ги хванат с топени, тогава отиват на Strongest Man. При тебе не се е случило нещо такова, или? Не, не става. Бил на допинге, але само чисто, само натурални. Бях на допинг контрола, но бях съвсем чист и съвсем натурален. В световен мащаб, всичките, които ги хващат на допинг, контрол, да. Трибойци отиват в Strongest. Да, знам. У нас е у нас так. И у вас так. И в Чехия така е. Митю Крика за това хванаха го... Всяка една федерация го хвана с допинг и той за това отиде на Strongest Man. Последния път го хванаха... Последния път го хванаха, че е бременен. Напоследи го хитили жети хотнай. У нас хитили мой манджелко жети хотна, а теть имам Мартина. В Чехия хванаха моята жена, че е бременна и затова сега имам Мартин. Сега по-различно ли е по някакъв начин семейния живот и с дете? Да, много, много тежко. Много тежко. Много по-тежко е. Фитнес мафия.